Ето рецептата за салам с грах. Нарезвате салама и го запържвате от двете страни. Хубаво. След това с горещено олио поставяте малко солчица. След това нарязвате една глава лук, запържват се, след това един морков. Всичко се запържва, след това червено пиперче. Прибавяте и промешвате хубаво. След това 2 лъжици брашно. Запържвате го и него много добре да се позапържи и след това прибавяте топла водица. Докато се сгъсти. След като се сгъсти, вече прибавяте грахта. Тази е млечна замразена грах. След това прибавяте малко пресичани домати. Всичко къкри много хубаво, докато се сгъсти малко самата течност с грахта. Поставяте салама и ето го вече готовото ястие. Страхотно вкусно ястие, грах с салам. Чудесно е. Може да си го направите по всяко време и най-хубаво е, че грахта е замръзнала и е млечна и става много вкусно с такава грах. Пробвайте и ще видите колко вкусно ястие ще направите. Страхотно е, страхотно. Който не го е пробвал, няма да разбере вкусът на това хубаво ястие.